За да нема ли имали, няма ли? А, семейството на палето. Айди, момчета, айди, момци, айди! Айди, момци! Айди, един ключек специално. За Жустина. Давайте, момчета, давайте. И!
Od semestru to na Ivo. Manekena. 50 евро даровано на семейство. Жив и здравони. И много раци да плащаш. Пожелавам ти. А. Какъв кичък да бъде? Ойц. Какъв кичък да бъде? Акардион кичък, айде. We'll be right back.
ya tú, ¿verdad? Ay, muchachos, ponte. Aleko. Ahmet, ya no se va. ¿Cuál es el nombre de Ahmet Jackson? Ahmet Jackson, ¿ve? Така, и за камерата два лева. Ели съм фанса и палка... Пали съм фанса. Ала... И... 60 лева пари дарява нашия Ахмед Джексона. Оператор от Лиле. Айде същия, давай, същия, същия. И от Гърция има представители, които полага на гости, живи и здрави, бъдете! Спайси! 40! 50 лева от сина на Аликото, от семейството на Аликото. Алешата! Алешата! Няма значение, там е една пъкна правенска. Айди бид нас! Магия специально.